последния ден на януари 2014 година, както обещахме, уважаеми зрители, клиенти на BBC Cable, трябва да изтеглим и следващия щастливец от нашата подаръчна сесия, започнала миналата година през ноември и финализираща се точно днес. На 30 декември късмета се усмихна на Антонета Мастева, която е наш редовен абонат, и тя спечели 2 дни в луксозен хотел в град Трявна. Антонета и съпруга и вече използваха своя късмет и своя ваучер. Надявам се да са били щастливи от престоя си в Трявна. Сега тук в тази урна с помощта на господин Борислав Колев, който е наш абонат на двете услуги, и на кабелна телевизия и на интернет, трябва да разберем на кого ще се усмихне късмета през 2015 година. Няма грешка, защото тук в тази урна всъщност са касовите бележки на всички наши клиенти, които са заплатили за цяла една година напред някои от услугите, които те ползват, кабелна телевизия или интернет. Тук са касовите бележки на абонати от Казанлък, Крън и село Енина. Така че, Борислав, ваша ще бъде тежката ръка. Разбъркайте ги първо хубаво, ако обичате. Всички са проверени от колегите ни. Изтеглихте този късмет. Я да видиме. Кой цяла година 2015 няма да заплаща кабелна телевизия? Това е Йордан Ангелов Михов. Договор 38767. Йордан живее в квартал Изток в Казанлък. Важното случай е, че въпреки промяната на пакетите и на евентуално цените, Йордан ще си запази правото и през 2015 година, освен ако той самия не пожелае нещо друго. Ето бележката на Йордан, късметът е на Йордан. 2014 година му е заплатена, а подаръкът от BBC Cable е платена кабелна телевизия и за 2015. Имаме подарък и за вас. Заповядайте, това е нашия подарък за вас. Да си го ползвате със здраве. Още веднъж честито на Йордан, честито и на Борислав. А на всички останали абонати на BBC Cable следете нашите промоции. Има какво да спечелите. Хубав месец!